Труден се завръща след рекламите. Оставаме на българското политическо ниво, само че отиваме, се пренасяме в Австрия заедно с премиера Николай Денков. Виена каза не на България и Румъния в Шенген. Премиерът Денков отиде във Виена в опит да убеди канцлера Карл Нехамер, но вместо това получи категоричен отказ. Ето и мотивите на австрийската страна. Представи ги Мия Димитрова, нашият специален пратеник на срещата. Въпреки новият опит да получим одобрение от Австрия за Шенген, отговорът, който чу премиерът Николай Денков, беше отново отрицателен. За нас е немислимо в момента да разширим Шенген. Това няма нищо общо с България и Румъния. Това е въпрос на сигурността, защото ние имаме много големи предизвикателства в шенгенското пространство. 11 страни членки на Евросъюза упражняват контрол на вътрешните граници. Все повече страни въвеждат граничен контрол, което означава, че шенгенската програма в момента не отговаря на истинския си смисъл. Ако имаме различие с Австрия, то е само в едно. Дали България и Румъния вътре в Шенген биха помогнали по-бързо да се намерят тези решения, или ако ние сме отвънка, бихме могли да ги подпомогнем по някакъв начин. И ще бъдем много по-ефективни, ако България и Румъния са всъщност вътре в Шенген. Според австрийския канцлер, Шенген трябва да бъде реформиран, защото силният миграционен натиск към Австрия показва, че има проблем със сигурността. Италия, Германия, Франция сега започват да въвеждат вътрешен контрол на границите и натискът на мигрантите се увеличава. Това означава, че имаме проблем с външните граници. Имаме проблем да върнем нелегалните граждани. Съзнаваме този проблем. Ние искаме повече финансова помощ за България и Румъния. Срещите днес, които имах първо в парламента, след това с бизнеса в Австрия и сега с канцлера и неговия екип, показаха, че ние имаме всъщност много повече общи позиции, отколкото изглежда на пръв поглед. Трябва да се заздравят външните граници. Посещението беше полезно днес, за да може тези аргументи да стигнат и до австрийското общество, за да можем през декември, когато се видим отново на Европейския съвет, да сме подготвени, за да вземем решенията, които биха били най-полезни. Присъединяването на България и Румъния към Шенген ще помогне и за още по-доброто развитие на бизнеса между двете страни. В това се обединиха и Николай Денков, и Карл Нехамер. За новините на Ново от Австрия, Мия Димитрова. Продължаваме темата. Онлайн трябва да имам на връзка в момента Момчил Инджов, кореспондент в Брюксел на медиите Клуб Z. Здравей, мол. Добро утро. Ние нямаме проблем с България и Румъния, въпреки това няма да ги пуснем в Шенген. Какво означава това изказване на канцлера на Австрия? Ами за мен е на първи прочит означава, че просто се търси един повод да не бъдат пореден повод България и Румъния да не бъдат пуснати в Шенген. От една страна да, за някои страни вече въвеждат вътре контрол, но от друга страна България и Румъния вече чакат 15 години, което е един абсолютен рекорд. И според всичките, и според Европейската комисия, и според Европейския парламент, изпълняват своите задачи за охраната на вътрешните граници. Същевременно обаче, нека не забравяме, и това всеки път го припомняш, трябва да го припомни и сега. Всяка седмица четем новини за това, че се има гонка между полиция и микробус или някакво друго превозно средство с имигранти вече на българска територия. И много често идват тези новини, поне веднъж в седмицата, ако не и два пъти, което означава, че вътрешните граници не се охраняват, че външните граници на Европейския съюз не се охраняват толкова добре от наша страна, за да има толкова зачестили, толкова често такива случаи. А лично според мен, макар че това никой не го признава публично от властта, лично според мен в тези нелегални преминавания на границата има замесени хора от висшите етажи. Защото няма как аз и такива като мен и като вас да помогнат да влязат толкова мигранти в България. Добре, така де, обаче, че има и едното, има и другото. Какъв е проблема на Австрия, не мога да разбера, от гледна точка на следното? Те би трябвало да могат да върнат тези бежанци, които са стигнали до Виена, в страната на приемане, т.е. в България. Не ги регистрираме ли? Какъв е конкретният проблем, за да кажем, че има отношение и на българските власти? На първо място българските власти не трябва да ги допуснат. Това е първото нещо, което трябва да стане. А след това вече, нали, оттам нататък, освен това, към Австрия
те минават и през Сърбия, която също по някакъв начин не трябва да ги допуска вече по свои някакви двустранни договори, защото нали, Сърбия още не е член на Европейския съюз. Австрия, все пак, нека не забравяме, че Австрия е една предпочитана дестинация на мигрантите. Доста по-предпочитана от България и от Унгария и така нататък. Пък вече от Австрия лежи пътя към Германия, към Италия и така нататък. Но самото правителство, вижте сега, това правителство в Австрия е малко по-особено. Да не забравяме и нещо друго. Нека малко... Айде, нямам намерение да развивам теория на конспирацията. Но нека не забравяме, че една министърка външна от същата партия, която беше член на правителството на същата партия, до не много отдавна, на нейната сватба присъства самият Владимир Путин и дори подари едни скъпи обиците. Нали? Не сте го забравили това нещо? Не, тя дори публично преди един месец обясни, че Путин има право във всичките си движения, външно-политически, геополитически. Точно така. Добре. И се засели там. Дори и се засели там. Така че не е изключено и това, макар че не бих искал да развивам теория на конспирацията. И има още една държава обаче, която е срещу нас. Не е само Австрия. Ако не, Австрия ще е Нидерландия. Превръща ли се България във воденичен камък на врата на Румъния? Ония ден прочетох подобно изказване. Очаква ли се Румъния да опита да направи нещо така, че да бъде разделена от България? Защото, доколкото разбирам, австрийците нямат никакъв проблем с Букурещ. Не, напротив, Австрия не иска и нито България, нито Румъния. Нидерландия е държавата, която иска само Румъния, но не и България. По принцип не би трябвало двете страни да бъдат разделени. Вървенето в пакет е по-удобно и за двете. Разделенето е по-сложно и даже ако се стигне до някакво такова разделене, това може да отдалечи още членството и на двете държави. И ако, примерно, си представим, че Румъния е малко по-добре от нас, тя ще влезе след 5 години, а ние след 7. Също не е решение. Ние искаме, всички искат да стане колко се може по-бързо. Ако не тази година, тогава да е през следващата. Така че не бих... И самите румънци го осъзнават. И самата Румъния са наясно. Там, по принцип, никой сред управляващите в Румъния не говори за разделяне на двете страни. Мамо, ти живееш... начин, надявам се, че и при нас да не говорим, да не се говори. Мамо, ти живееш в Брюксел, често пускаш в социалните мрежи снимки за това как преминаваш границите, как на практика няма граници в европейско семейство. Само, че имаме връщане на някакви гранични контроли в момента между Германия, Франция, Германия, Швейцария, Германия, Люксембург. Не е ли това на практика демонтаж на шенгенското пространство? Не е демонтаж, тъй като там има един определен срок, за който една държава има право да върне контрола. Не може да продължава вечно това нещо. Не може да го върне за 5 години или за една. Колко беше там, не си спомням, за някакъв определен период. Шенген си го има и не е демонтаж. Никакъв случай, моля ви се, не дейте да говорите за демонтаж. Това вече е най-лошото и най-страшното. Лично надеждата на много хора в България следващото лято, като ходят в Гърция да не висят по границите, да видим дали ще се случи. Дали ще се случи. Все пак има доста време до другото лято, има доста време и до декември, когато е следващия съвет, последен за годината на вътрешните министри. Така че тук, деца вика, в най-смелите си мечти може да се надяваме да нещо да се случи до тогава. Но да видим пък и решението на Германия за временно поставяне на граничен контрол на своите външни граници означава ли признание от страна Берлин, че политиката на канцлера Меркел, елате всички, беше грешна? Тоест Европа осъзнава ли някаква своя грешка в отношението си с беженския поток от 2015 година насам? Или по-скоро се използват в момента тези неща за вътрешно-политически интриги? По-скоро са за вътрешно-политически интриги, така си мисля аз, защото този проблем не съществува от 2015 година. Огромен брой мигранти в Европа има много отпреди това. Нека да си припомним, например, във Франция, която е така сред най-пострадалите, така да се каже, от мигрантски натиск. Да си припомним бунтовете още когато Никола Саркози беше вътрешен министър, ако си спомнете. Това значи, кога беше това? Това е още, той беше президент от 2007 до 2012 година. Значи това е още в първите години на новия век. Бяха бунтове, спомнете си, там бяха изгорели едни
едни крадци пак от чужд произход, които бяха се укрили и подгонени от полицията в един трафопост. В резултат на това се вдигнаха бунтовете, че полицията е убиец и че всичко. Проблема съществува от много отдавна. И Франция е една от страните. То просто вече се разпростря и с много, в много други държави. Защото във Франция, преди Франция беше по-предпочитана дестинация, най-вече за хората от Северна Африка, тъй като там нямат езикова бариера. Те идват от държави, където говорят предимно френски. А сега вече почнаха да се разпростират и всички други държави. Добре, но, много ти благодаря. Повторя, този проблем не е от вчера. Момчил Инджов, кореспондент в Брюксел на медиите Клуб Зет, говорихме си за вчерашното посещение на премиера Денко във Виена и за поредният отказ на Австрия да ни пусне в Шенген. Чухте от него, да, България е изпълнила всички свои задължения, но има още какво да направи по опазването на външните си граници. Сега новини.